господа, приключи държавното лично първенство до 18 години. При юношите, финалист в тази годишното издание, Виктор Марков. Браво! Браво, Виктор! Браво, моето момче! С успехи още с труд става. Работа не става само с гледане. И победител Илиан Радулов. Браво! Браво! Наградите връчва доктор Петър Велев, управител на Екофарм. Много успехи желая.